Идеята за кампанията е на децата. Тя се роди в дискусии на тема различията и приликите между нас и установихме, че има всъщност хора, които живеят под прага на бедността. И децата изявиха желание да помогнат по някакъв начин. Затова стартирахме и кампанията от понеделник. Събрали сме вече десетки килограми с продукти, като хората могат да даряват трайни продукти и по всяко време могат да ги оставят пред охраната долу. Призива ми е подобни кампании да не бъдат правени само по Коледа, защото тези хора, които тази година ще имат възможност да посрещнат празниците с храна на масите си, имат нужда и през останалата част от годината, особено зимния сезон, когато е трудно да се снабдят с продукти. Аз много обичам да помагам, дори да не на възрастни хора, на всеки обичам да помагам. И когато помогна, аз отвътре мен чувствам едно облекчение. И се включих в кампанията, за да помогна на бедните хора, защото държавата не се грижи за тях, което е много лошо. И в последно време, ако сме забелязали всички българи, че селата изостават с населението и вместо ние да градим поколение, ние напротив се отдалечаваме от своите обичаи и не помагаме на старите хора, което е много лошо.